Čekaj, ti ne mogu. Daj zove. Čekaj, se ja ne mogu sad te snim. Kako da snimam i kola pravim? Čekaj, Saši potegli, matko. E, Saši potegli na pravo ovaj. Ja, tako. Когато пошта... Когато пошта е първото видео. Малко хваща това нещо, бе. А, его е. Стари ти арами. Ма то трябва да... Майно обаче. Ами ето до TikTok е така. TikTok така се снима, да. Е, бе, TikTok се снима. Е, зато и нямам TikTok аз. Еми, какво ти кажа, бабко? Какво ти кажа? Пеше, ти сега малко, тук ще ти развали имиджа малко. Чакай, няма да ти мое име ще можеш да го развалиш. Бат, смисъл такъв, ти си културен, пак аз съм друг. Мое име, че е изграден на много твърда основа, батко, като скала. Ама няма ти ще кажа, какво търсиш при Брека? Никс, така, какво търся при Брека? При Брека, с Брека сме приятели от 100 години, батко. Съученици сме. Съученици, айде, една година по-голямо. Е, батко, ма помниш ли спорта, една година беше голяма работа. Без моята. Да. Уважават се, спорта, училище. Една година, си една година, разбираш ли? И стари да, ти е малко и така насам. Малко назад. Ело! Те, чакай аз да се кондицам. Обаче ти знаеш, ти ако можеш да четеш там отдолу, ако някой нещо задава въпрос. Аз ще отворя от моя телефон. Моля? От моя телефон. А, добре, бе, е, го без пише направим. Ние докато се чудим, какво да направим, ние го направихме. Разбираш ли? Даже мога да задавате въпроси на мене и на него. А, на времето. Е, го виж, да, точно. На времето. Е, може ли да сте било като Зайк на Киро Брейка? Не, аз не съм бил Зайк на Киро Брейка. Значи Киро Брейка беше лекоатлет. Аз бях штангист. Киро Брейка е една година по-голям от мен. 67-ми. Да, аз съм 68-ми. Да. Обаче и двамата сме били в едно училище. Познаваме се много добре. Нали, на един стадион сме тренирали. Еми, то ни на стадиона, сега много хора ги чуват, приказват, бил републикански шампион. Викаме, аз като съм на тъс маса, не ти е прекая глупости, защото ти на стадиона не съм те виждал. Нали? Ние са знаем там, кои сме били на стадиона, са знаем, разумееш? Точно така. Няма как, ние там... А години на стадиона. Ми там не минаха, живота не мина там. Шпайкове, спринтове, спринтове, штанги. Един друг се учехме, аз хорех тяхната зала. Обаче не можеш да отречеш едно нещо. Колко пъти, да кажем, колко лекоатлети са падали от нас на 30 метра спринт? На 30 метра? На 30 метра. Не, говорим на скок от място. И на скок от място. На скок от място, чай сега, штангисти са най-добри на скок. Значи това е самата истина. Това е самата истина. Все едно, че гирите някой, бе, като пружина, често си казваме. Всеки ден, батко, имаш по две клякания, значи две тренировки имаш задължително. Аз имам 3-10, почти нямаш штангист дед да няма. Да. Аз трябва да бъде. Точно, да, да. Мускулите голяма експлозивна. Да, са много зрени, тото и му е, то е так, да, так. Да, да, нали, да. Е движението на штангите, имат три движения и ги подблъскат си бе майката. Стъпил. От до, от до, и то само крака. Те много хора мислят, че штанги се дигат с ръце. Да. Бокса играе с крака, штанги се дигат с крака. Това е клякане. Бягане. 50% от човешкото тяло. Да, точно така е. Значи, а особено штангите се дигат 90% с крака. Ръцете са като лостове. Повечето спортуващи ги прескачат. Говоря за истинските щанги, нали? Защото те сега, примерно, твоите хора... Дай да правим един културист да изпърля. Едно деца бях скарал с него, дето учи хората по телефоните. Учи, чакай, аз съм седнал. Слушай, аз... Мари бе, то... Те са продажници, разбираш. Не са продажници, те са по хиляди. Някой лев за стирови или за добавки. Да си слушай, ама сега. Виж сега. Значи, моя син има един канал, в който учи хората да тренират. Аз му казах да не се занимава, защото аз те почнах. Аз почнах да... Искам да убедя хората да тренират функционално. За здраве говоря. За професионален за, спорт няма нищо за спорт за здраве. Той няма, той не може да се учи онлайн. Не може да се учи онлайн професионален спорт. Но него не го гледат, но гледат едно, което учи хората да тренират и знаеш как ги учи. Ядох две яйца сутринта, сипах си толкова, бих си ели коси и зала не виждам. Нищо. Плюс той, тези упражнения, дед ги правят тези зали, са за инвалиди. Те са измислени, без треньори да са тренират. Разбираш ли? На всеки уред има как да седне и как да го направи. Разбираш ли? Те сега не знаят за какво става въпрос, обаче да дадем малко пояснение. Някой пита ли за какво става въпрос изобщо тук? Все още не. Все още не. Да.
Кога ще направите съвместна тренировка? Съвместна тренировка може да направим по всяко време. Без никакъв проблем. А, тренировката ще бъде, аз ще го гледам. Ей, само искам да ви кажа, нали, наистина, това много искам да го, да го кажа, много държа, понеже бяхме в едно училище, спортували сме заедно на един стадион, в една зала сме тренирали понякога. Киро пред очите ми обърна и тлас на 100 кг два пъти. И то, и то на моя подиум. Да, бяхме по на 14-15 години. 63 кг бе. Да, 63 кг беше Киро. 9 клас. Да, 9 клас, да, точно казвам, по на 14-15 да. Години бяхме. Той беше лекоатлет, обърна и тлас на 100 кг два пъти. А те дали знае кога обърнала и тласна? Ами, това си тяхна работа. Ти си им показал на хората, аз гледам там. Какво значи, че обръщане, таскане, защото на едно момче викам, дай да изфърляме едно културище там, дето учи. Той не е културист, не. Той учи такъв фитнес. А, не е инструктор, той е онлайн инструктор, знаеш. Дет се скарах с него и викам, ей, давай бе, на кой ще те бия, бе? То на 22 години, аз съм на 800 съм сакал. Викам, на изфърляне, на, на тласкане. Той вика, на штанга ли на изфърляне? Не, реко, на чеки на изфърляне. Тя е, знае, Извинявам се. Значи по тази същата логика казвам Киро така. Значи някой път някой ми вика, прави 300 кг тяга. Добре, приятели, ти хубаво правиш 300 кг тяга. Обаче аз искам да дигнеш 100 кг догоре. И не мога. Ей, за какво ти е тогава тази 300 кг тяга? Бе, кажи дигни 100 кг, ти е убийство. Ей, за това става просто. Обръщай и да ги класне отгоре. Ай, съвсем, това е динамика. Опа, я дай аксепт там нещо. Някой иска да се включи. Значи, той е на живо ли да се случи? Да. Нашия спорт е, динамика, сила, бързина, разбираш ли? Много взрив. Да, много взрив. Експлозивна, може сила. Експлозивна сила. Спорта с най-експлозивна сила. А сега тук имам даже един... я дай едно зарядно, че може да ми изключи телефона. Аз затова исках да го зарядя. Че е футбол? Значи, включи го зарядното да не изключи. Беше, ние се издължим пред хората ти. Как се издължим? Това са стабилни фенове. Това са машини. Да бе, ти те ги познаваш, как сте машини. Един пита дали познавате щангисти от Варна. Познаваме щангисти от Варна. Да, значи Христов, европейски шампион. И така нататък. Познаваме. Други въпроси. Вярно е, че сте се били за момиче 86-та година. Ай, кой? Киро или... Вата, че сте били за момиче. Някой вкарва интрига и то да, мазна интрига, никога, какво? 86-та година бехме млади пишлемети. 86-та година аз съм бил казано. Сега ще изстреляме една голяма бомба. Значи, Киро му викат брейка, защото тогава излезе той танц брейк. Киро беше един от най-добрите в България. Е, на земя бях най-добрия. Да, най-добрия в България на брейк, затова му викахме Киро Брейка. Лично аз съм играл брейк с бати ми Киро Брейка. Кажи! Да, имаше една дискотека. Колко оборота хеликоптера мога? О, много бе, човек. Колко много бе. Значи ти играеш диска идваш с тебе, но ти беше най-добрия. Ето дискът събираш пепела по-ли. Ние подскачахме отстрани, нали, защото бехме спортисти. Това си беше модерен танц. Оп, нещо стана тук. Какво стана? Life limited 14 minutes. Цигарата. Ей! Фак! Ема аз де я знам? Я, пуснаха ли го пак? Да, върви. Бачи тиктока! Да бе, това е, има ли цигара? Те ли? Ооо, остане, чакай! Тикток, зато и не съм в тикток. Та ми беше така, че Киро беше най-добрия на брейк цяла България. Аз лично съм играл брейк с него, те ни учеха на някои движения. Да. Въртял съм се на глава. Може. Нали? Да, може да покажеш някои движения. Аз не мога варя вече. Чакай. Те на ръце ги правях, на една ръка имаше едно, се въртях на една ръка. Нали, за така. Обаче, нали, на хеликоптера той беше най-добър. Ето, България, моят мисъл, България. Тогава имаше една дискотека, нали, банята и викахме, специално в нея, нали, беше най-голямо. Е, до долу паркет, аз съм омазан цели. Да, беше. Е, дет разправят, викаха, ма, нали, имаш и детска педагогическа. Да, и ма викнаха за това, разумеш? И дет сега, аз би трябвало да се направя на репресиран, разумеш?
И хората му викнаха, те са кефега и полицаите, разбираш. И викат, абе, пич, абе, вика, там малко ста с работа, вика, ама, абе, майка ти кака, как ти пире дрехите всяка вечер. Вика, не те ли пердаш? Вика, голяма пердаш, то аз съм се омазал, брат, отдолу паркет, а знаеш под паркета, мръсно. Е, в орбита какво беше? Е, в орбита беше паркета. В плота беше музайка, разбираш, там беше по-добре. В орбита беше чудо, чудо на чудесата. Какво мислите за спорта, плуване, защото и двамата сте спортисти? Плуването е хубаво, спорта на... Според мен, сега взеха да тренят и те сила, ама по принцип има един лав, изкарай пловеца от басейна и му гледай сира. Те са меки такива и съм тренал пловци, но са супер. Там е истинска работа. Да, аз съм по принцип. Трябва да е мек. Аз съм по принцип, аз уважавам всички спортове и просто... Да, да, аз го уважавам, просто... аз ти казвам, много, но е много трудно съчетанието всяко... с силата и плуване. Да, да, точно така, там трябва да е по-меко. Особено на триатлонците се възхищавам страшно, защото... бягането, плуването и колоезденето се отричат един с друг. Значи мускула на бягането е много по-стегнат, при плуването трябва да е по-мек, по-такъв мускул. И, моля? Еластичен. Да. Но докато при атлетиката е малко по... Там се прави штанга, има, но сега плуците правят вече силовите. Колко набирания можеш, Киро? Сега ли? Да. Е, сега ще направя дестина. Ама... Сега съм... Петронатора е човека, не е случайно. И тук аз му се възхищавам, защото, както сега ви сте негови фенове, но в моите канали знаят, че аз имах проблеми с кръста и с ставата. Без малко да я сменям, за сега още не съм я сменил. И пак тренам всеки ден, но въртя колело. Срам ме да кажа, че тренам. Нали? Той пише, вика, преди малко, викам, викам по 25-30 км на ден, той като и малко ли, викам, за мен е малко. Това е повече от 98-99% от хората по света в целия свят. Еми, ти прави лице, опорки, чеки просвам със сега, там ластичета, опъвам, ама той тренира истински. Какво мислите за канадската борба? Еми, за мен е глупост като цял. Само травми. Ето, аз пак ще кажа, аз уважавам всеки спорт. Нали, нека Киро да мисля, че е глупост, нали... Не, аз го уважавам, ама... За мен всеки спорт е важен. Действително, там се набляга, нали, на специална ръцета, има специални движения, нали, за сила. Аз съм фен на мултифункционалност. Уважение към всеки спорт. Естествено, бе. Да. Аз ги уважавам, аз съм и ние едно време, не играем или канадск. Коче беше добър. Коче съм го бил и на канадска. Ама той беше много добър. Най-добрия беше, да. И Миро Аврома мога го. Да. Те играят непрекъснато. Да бе, аз и в играя между часията и в час плача. Те има болят лактите. Направо не мога да седя. И нищо не мога да правиш. Само седиш. Но... Хубав е да. Който иска да трябва канадска, ама аз... Не съм уфен много на канадската борба. За бокса какво ще кажете? Е, бокса е друга работа. Бокса е динамика, бързина. Бокса е вече много умения, много качество трябваш там. Много, много. Издръжливост и най-вече и глата е, трябва да е здрава. И то доста. Да, доста. И то доста, батко, да носи много. И Митю Бога опросил Лудия, викаш, колкото е ти здрава глата, винаги бърдата ти е мек. Да подпред един път, тя е редо. Но бокса е истинска работа. Истинска, хубава, много тренировки, много бягат, много координация, издръжливост, много издръжливост. Силова, много възможност. Всяко е издръжливост. Да. Много. Трябва да мисля по това. Да, и просто танцуваш, да танцуваш. Да. Умееш да танцуваш на ринга. И крака, всичко. Да. Всичко. Да. Бокса е много хубаво нещо. И не е лошо да го тренирате. По-добре от фитнес. За борбата питат много хора. Защо? Да, жесток мъжки спорт. Уникално. И там трябва много издържливост. Там е, значи, колко тренаха нашите борци, баси май. Направо... Мъжки стабилен спорт, да. Там е истинска работа. Е, сега за борбата ще уважавам. Другото дори за врат ми мова на кара. Имаме много приятели борци. Нали, ние сме били с борци, много приятели борци. Абе, ни в един клас, да излучаем. И са мъжкари 99,9% от тях. А помниш ли сега, дето разделят хората, аз по-умаят. Половината бяха турчета и бяхме като братя, разбираш ли? Живеехме, деляхме си хляба. Никой не е делил турци, не е делил българи, цигани. Живеехме си прекрасно. И това е най-правилното. И живеехме и се уважавахме, и имахме си уважението.
Може, бихме се като чуваме, се оправихме, разбираш, винаги, то те спортисти, хора се е някакво, но спяхме, деляли сме си хапката. Аз ще кажа един случай, нали, в, относно борбата, нали, понеже аз бях много здраво копене, нали, точно тогава вдигах около 100 кг, вдигах на 14 години, направих 4 рекорда на състезание, 77,5 на 100, 77,5 изхвърлих, 100 тласнах, 4 рекорда направих на него, на 48 кг, на 14 години. И точно едно момче беше станал републикански шампион по борба и аз го туширах в спалното. Това е абсолютен факт, няма да кажа кой е, абсолютен факт, как да, абсолютно здраво копене тогава. Просто... Ема след 2-3 години сигурно вече те е размятал. Да, обаче, батко, на тия крехки години, с тия 100 кг да вдигна. Често истински туш в... Така е, той аз тогава да ви клас бих нашите половината щангисти, ама после... После ги ще станаха щангисти, нали пък аз си... Нали като тръгваме заедно едно, но вече после той като и трябва сигурно... Обаче казвам ми така, гледай, виж какви бяха времената. Ние бяхме калени в боя, значи преди, нали едно време имаше казарма. Обаче ние спортистите бяхме изкарали 5 казарми преди да влезем в казарма. Казармата ми беше като детска играчка. А, така искам да кажа, че ние бяхме изкарали вече 5 казарми преди да влезем в казарма. Ама говорим от стройка, ти стари чекучета. Точно така, значи бой. Нямаш пресяко ни от 5-ти клас, нали, до 11-ти, каже, речи ти си минал 5 казарми. Разбираш, и после казармата ти е никакъв... И то в казармата е, он е ти набор, мога да биш. Ам там му ти он е огледен. Той така стана, значи с влизането в казармата, се наложи да уша мария. Ама не бе, то боя... И това е факт, брат ми е свидетел, той беше на година и половина. И тогава, ако брат ти беше в казармата, отиваш при него. И така се случи, нали, че нокаутирах един стар и какво стана? Всички стари скочиха за мен. Защо? Направо се очудих. Той бил писар, нали, се скатава предната цяла година. Да, да. Разбираш? Те го мразят. Да, и те го мразят. Просто, какво ти кажа? Просто. Вие сте ветерани. Имате ли някаква надежда България отново да има штангисти на топ ниво? Разбира се, да. Естествено. Даже от днес дойде информация, нали, че дългогодишната дразга, нали, дългогодишния скандал в штангите, нали, вече са се помирили. Неделчо Колев и Риф Маджид бяха с Весела Лечева. Надявам се от тук нататък нещата да тръгнат наистина добре за българските штанги. Ветераните вече имаме отбор от няколко години, нали, ходим по състезания, водим се, нали, български национален отбор Мастерс. Надявам се младите да водят една стабилна подготовка, сериозна, и да носят медали от световни европейски първенства, и пожелавам и от Олимпиадата в Париж да вземем някакви медали, ако са златни още по-добре. Между другото, днеска едно момче има покане да. От името там на няколко штангищата, те сега са в Русия на лагер и харесват попрекан и ма поканиха да направим едно видео за тях сега. Подготовка, да. Най-вероятно ще отидем и ще направим едно видео. Но искрено се надявам да се върнат. Няма да са като едно време, няма как да стане, защото няма оная школа, няма спортни училища истински, но малко под малко да отсрамваме нещата. Пепи, да. Познава ли Ангел Генчев? Да, разбира се, познавам Ангел Генчев. Много добри приятели сме с Ангел Генчев. Май месец ще вдигаме на Европейско първенство за ветерани в Ирландия заедно, може би в различни категории, за да успеем да вземем две първи места за България. Ще им стискам палци. Ма ти ще вземат. Те са ветераните могат. Да. Старите кучета, което е жалко. Жесток, изключителен штангист Ангел Генчев, на времето ощетен поради ред причини и просто се е доказал в штангите. Единственият човек... Къде е с салто направи? Да, салто, който направи, да. Човека с най-голямо лично тегло, дигнал три пъти собственото си тегло, на 67 кг и половина, вдигна 202 кг. Но тогава му отнеха медала, защото малко политическа история и цялата работа. Еми, тя сега вече трябва така... Аз между другото. И се надявам, нали, сега при отварянето, нали, живот и здраве, нали, работи си по този въпрос, нали, ако има отваряне на пробите от едно време, да го уневинят и да му върнат златния медал от Олимпиадата. Баткиро, колко имаш на дълъг скок? На дълъг или на дълъг от място? Ами дълъг скок е написано. Еми, виж, какво значи, като не знаят, какво значи. От място? От място 3,10, ама на дълъг имам 7,30.
което на чисто е доста. В дългия скок, в дългия скок се дава около метър разлика. Химия и без химия. Ама говоря на дългия скок, не на скок от място. Той няма нищо общо с скока от място. Там взрив и лека техника трябва да имаш за приземяване на скока от място, като дългия скок е вече друга дърга. Смятате ли, че е възможно политиката да изчезне като фактор от спорта? Не. То да ги има политика. Във всяко едно нещо да. В света има политика, за съжаление. Сега е много тая, аз е тези шарени знамената с политика. Няма кефи, ама ай да не прикаяме, че да не тъспрат. Да, да не тъспрат. Да, да, да. Между другото, зато и спрях да гледам спорт. Не гледам вече. Особено след футбол. Пепи, ти от Търново. Да, да. Да, да. Ама много години не съм бил в Търново. Къде беше? Да казвам ли? Да казвам ли? Ай, няма да разваля ми имича. Това видео ли? Няма да разваля ми имича. Дръж го още в тайна. Ще издигнеш като феникс от пепелта. Бат Киро, мислиш ли за TikTok профил? Ми имаха, ама го изтрих. Изтриха го ли, аз пък го изтрих. Да, да. И те достатъчно хора се базикат с мене в TikTok, тъй че аз някой го правя. Да, постоянно има TikTok с мен, ама не съм за TikTok аз. Защото аз прикавам неща, не съм като Пешо. Той Пешо говори хубави работи. Аз не че говоря лоши, ама малко съм българен. И брутален. И на момента ме изтрещават. Даже и сега се образявам да му прицакам нещо. Защото човека иска да прави, наистина да ме научи на истински неща. Аз те почнах между другото с Фейсбук и с Ютуб, но се отказах. Сина ми се опитва да прави нещо, но Пешо ела му иска да ме научи на истински неща, където никой не ги приказва и не ги показва. Значи едно е да приказваш, друго е и да покажеш. И аз по-рано приказах и показвах, ама сега малко усъкатях. Но той е вашия човек. Повярвайте ми. Какво ви е мнението за това, че се купуват чужди състезатели в борбата? Срам, според мен. Еми да, България произвела толкова елитни спортисти на толкова високо ниво в борбата, има толкова спечелени златни медали, толкова силни състезатели има и български. За какво говорим изобщо? И толкова силни български момчета. Аз съм... Сега нямаме много силни, защото те са пак на други места, но мисълта ми е, че срамота е, млади хора, ще ви кажа нещо тук, където сте последователи на Пешо, най-спортната нация в света е българската. По брой на население. На 9 милиона да смачкаш Китай в Сеул. Да, ако не бяха не наказани с штангите, тогава наприцакаха, ние вървяхме трети. Най-силната олимпиада в историята на олимпиадите е Сеул. И ние ги смачкахме. България. Така че на глава на населението най-кадърните, говоря за спорт, не говоря за фитнес, уточнявам, за спорт, олимпийски спортове е България. Така че, каквито и да ни вкарат, мен сеше ми и кофти, защото малка страна. Ние ги учехме. Значи, школата, аз съм гледал за Абаджиев коментари на англичани, на американци и те казват, българската школа и един само каза така, тя е най-добрата, но могат да я направят само българи. Разбирате ли за костата? Само българи могат да тренят те. Сега вече, но има възраждане, което ма кефи. Аз съм убеден. Убеден съм, че... Еми, дай Боже, бе, дай Боже, аз съм надявам. Единствено не съм убеден, че държавата ще застане наистина плътно зад... Еми, аз не вярвам, особено сега с... Да, България не ще махали паметник. Естествено. Политици, ама ай сега да прикаваме... Бат Киро, кое смяташ, че ти е било най-силното качество като атлет? Бързина, експлозивност, сила? Всичките ми бяха добре и то там аз бях многобоец до 9-ти клас, обаче тренирал ми се махна и има един лав за многобойците, че всичко могат и нищо, нямам някаква конкретна дисциплина, но бях най-добър в спринта и на дългия скок и на високия, на почти всичките имам добри резултати. Но
Многобоето е лошото, че нямаш конкретна дисциплина. Можеш да правиш всичко, но не можеш да участваш. Като тиш на една друга, примерно, като е спринтера, на висок ще го бие. Или на 800 ще го бие. Но той като е там, в неговата дисциплина, аз па не мога го бие. Но имам КМС, имам кандидат майстор на 60 метра. Първи разряд има много. В атлетиката първите разряди са нещо уникално. Те са на световно КМС-тата. Ма те цялата много знаят кой КМС е. И едно време за майстор на спорта при штангите на 60 кг беше 110, 140, 110, 250 двобои. Еми учи, ти ги бих на сега няма кой да ги, да. Кой да ги покъде изобщо, разбираш и тези нормативи. Едно време беше, бяха невероятно високи стандартите. Много пъти казвам даже, че на нашите републикански първенства се чупеха световни рекорди. И защо? Защото България беше номер едно в штангите. И просто всяко републиканско състезание в България беше световно първенство. От ранга на световно първенство. Който и спорт олимпийски, в който олимпийски спорт, нали, най-вече штангите бяха най-добрите. Но в който и олимпийски спорт, нашите републикански, като станеш в тройката си поне на европейско ниво. Точно така. Поне. Точно. Да кажа на световно. Така беше някога. Да, ли, ама той имаше зони, да, мони, да, окръжни, да, че ще ти на републиканско, че ще станеш тройката. Всякакъв. Майко мила. Спортни училища, всичко да, подготвено. Беше. Имаш селекция. Значи, не можеш да събереш едни коне от поляната и куци магарите и да направиш жребци да бягат на състезание. Както сега става спортните училища, вземат ги колкото да има хора. Бройка. Да с бройка, да вземат пари, даскалите. Докато при нас имаше селекция. Той става за штангист, защото ръста му е такъв. Обаче, тя дисциплината, тя е ли после? Майко мила, треньора беше Господ. Значи влиза в залата, не може, няма гът, няма мък. Ако има мъжен човек, до вратата, да. Всичко се нарежда, здраве желаем друга. Да, казарма бе, човек. Казарма бе. Не сега, насърдил се. Абе, треньора Господ, бе, ти не можеш да... Абе, ти не смееш да го погледнеш в очите, бе. Каквото каже, това правиш. Ма как бе? Това е. Така се постигат резултати. Ма иначе как да бе? Той не може да стане иначе. Да. Как ще стане? Той не, отишла някаква да се кара на треньора, че... Детето е много се изпотило на трена баскет, какво е играл. За какво говорим изобщо? И той каме, знаеш зато и тук. Ние бяхме, значи, първите да кажем тук, които почнахме, да правим триразови тренировки. Да, триразови, това само националния отбор ги правеше. Значи ние започнахме, нали, на тая невръстна възраст да правим триразови. Всеки ден имаш задължително две тренировки и от 7 имахме вечерна. Започваме да ще ги сте вижега на желязо. От 7 до 9, до 8 и половина 9. Прибираш се изморен и от умора не можеш да заспиш. Не да заспиш, че си изморен. От умора не можеш да заспиш. То винаги те от преумора не можеш. А и ние на лагерите ми потрепят. Направо. Да, направо. От преумора, бе, няма съм. Обаче, спиш са, но не му спиш. Резултатите на питбол, батко. Българските штангисти натурални ли са били? И натурални, и ненатурални. И сега, тук ще кажем и истината и пак ще... Те тук са твои фенове, ама... Значи, виж сега, и натурални, и ненатурални. И понякога трябва човек наистина да е честен и да си признае, че високи спортни резултати, нали, трябва да се постигат с нещо, нали, което подпомага възстановяването. Ма те наистина не могат три тренировки, да, как се издържат без възстановяване? Защото това е много труд, по 20, 30, 50 тона, до 60 тона тежките категории са стигали на ден. Вие разбирате ли за какво става? Просто 60 тона труд. Лека категория под 20 тона на ден. Ма не ти... минава между 20 и 30 тона. Един бузна твари се и огромен друг тона и се чупи. Трябва храна, трябва възстановяване, трябва почивка. Значи, моя пулс, няма да забравя, нали, по едно време имаше доктор, нали, стои до теб, правиш опит след опит. Те ми казват, ти си лека категория, за половин минута трябва да възстановяваш. Сърцето ми ще се пръсне, доктор стои до мене, след всеки опит ми мери пулса. 210 ми е стигал пулса на тренировка. Повтарям, 210. Ще гръмне. Направо... Като правите сметка, че на тях не им трябва издръжливост. Между сериите, да. Но човек не е питбул, ами на питбул. На штангистите не им трябва издръждивост. Той е максимум, не ли? 220-230. Значи 210 ми е стигал моя пулс на тренировка. Доктор го е мерил. И какво ще кажа още? Значи сега се говори за кетони, нали, кето диети и така нататък.
Аз ще ви кажа, сега съм на 54 години, 55-та карам. Значи, говорим за при 40 години българската медицина на какво ниво е била. Идваха, идваха да ни взимат урина, за да проверят колко кетони има в урината. Може да си представите, сега се говори за кетони, след 40 години. Смятайте къде е била българската медицина. Понеже, нали, когато тренираш много, да се види организма колко мазнини гори и тема, и дали черния дроб произвежда кетони, тези малки нещица в кръвта, които почват да... Това е невероятна работа. Смятай за каква медицина сме имали тогава. Спортна медицина говори. Автогенна тренировка. Дори, нали, представиш се едно както сега се медитира и така нататък. Нали, просто си представяш, нали, за тези успехи, за това ти за нова тренировка. Каква диета сте правили? Никаква. Аз никога не съм правил. Нашата диета беше... Ядене на корем беше диета. Раната, прави бурбата. Вие чувате ли три пъти на ден тренираме? Каква диета? Ядене на корем. И се избим торти, пасти, ориз, хляб. На стола имаш винаги дежурен даска, защото ние се избим кой да влиза първи да еде. Да. Право си имал майката, бе, чудо. Да. Так, сега с колегата така варят си ни пакетчета. И в 9 часа еде. В 9:30 и аз викам приема, добре бе, 9:10 е проблем. Но той е бивш спортист, тъй че... Да, обади се, обади се. Има един консъзнател по културизъм тук, но не ще я се покаже. Да. Но е... Никога не съм имал по час. Никога. Еме, ти си други работи. Еми, така. Нали, защото те другите работи... Нали, с представяте с чемпион по културизъм с Киро Брейка. Да, аз слушам тялото. По стечение на обстоятелствата. Не, бе, аз съм... Аз съм с културистите и Христомир, да не ми вижда му време, стоял спортото не беше. Той беше борец. Ни са имаме. Та, ма той че... Ние сме просто на всички бивши борци, слага културисти. Да, да, ама не. Ема, не, аз между другото, културисти, които са тренирали, малко повече ги уважавам, тези бастуни сега дет не мога върят пъти. Това имаш културата. Да. Тъй, че... В спортното, кои спортисти бяха най-изявените биткаджи? Е, всичките бяхме идиоти. Бяхме луди всички вече. Стрелците не бяха тези. Да. Стрелците... Бургас имаше гръци много по-луди от борците. Абе, не знам, специално всяко спортно училище за мен, особено, нали, някога, пък и сега спортното училище си е спортно училище. Всички са луди глави. Да, там всичко е ненормално. Сега няма да казвам, нали, те бяха или у нея бяха, просто ще сега как да кажи, ще сложа всички под един знаменател. Ами, ще ви кажа нещо, е, примерно, може сме са били днеска спортното училище. Аз съм прибивал и партньора. И някой се сбива от спортното училище с някой друго училище. И тогава знаеш какво става. И тогава цяло си. Цялото спорто, как са се били, ми не знаех. И всичко от всякъде отива, вика, наши се бият и лавиш бой. Ей, това искам да кажа. Никой не смееше да се занимава с човек от спортното, защото да ставаш... Ето как Коля пише това, че просто голямо меле. Как се събирах, не знам. А пък най-големите биткачи от всички спортни училища могат да бъдат само най-добрите спортисти, независимо от кой спорт. Тоест най-добрите изявени спортисти са и най-големите биткачи. И съответно с най-голяма сила, с най-голяма издръжливост. Ама ние тогава се биехме мъжката. Те сега са надусани, да. Вадят някакви чеки, ножки, търъга. То не е нищо мъжко по-рано. Да, по-рано сбиваме се по баровите, да, бим се. Послика, извинете. Да, няма... Не, бе, ни по-рано, няма надусани. Говори да сега? Е, приема, ако сме се сбили, викаме, брат, я дай едно шоуиски. На другия ден най-големи. Да, най-големи прияти. И наистина. Няма проблем. Аз съм си бил партньор, който е категорията по борба. Да, да, бой. До спукване на другия ден, първи приятели. Да. Това е положението. И си помагат. Да. И то между другото, тези дед, път са мазнят, по няма ти помогнат, защото то не е имал. Да. Он е бил курнат, скочил на срещата ти. Той е курнат злъка, мъжкарството, да кажеш, не, че ти те. И сега кой би, кой не би, те ще разтърват, двамата ще бите. И жавряка, чакайка ти накрая, каша, дай му шуиска, дай ще му... Айде, и те бяха нещата. Бе, хубави години бяха. Можете един телефон и така. А? Проблем ли е, ако нямаме мускулна треска след тренировка? Ами на времето казах, вече не си тренирал. Това е. Бе, то винаги е. Но е проблем да имаш мускулна треска, ако тренираш всеки ден. Значи няма нещо бъркаш. Не може някакви идиоти има един така, всеки ден трябва да имаш мускулна треска. Какъв е хора? Значи, който тренира всеки ден, не може да има мускулна треска. Значи, ако някой мускул
малко не си го тренирал. Нещо, някакво, направиш някакво движение малко по-различно, може да имаш тека мускулна тежица там. Има и основни, има и спомагателна. И спомагателна, ако се включи, нормално и да има мускулна тежица. Да, не е оная мускулна тежица. Да, казва, да, заплащаш мускул, който... Точно така, плаща, нали, нещо, което да кажеш... Не си го пипал до сега, да, и веднага, нали, ще усетиш. Ще усетиш, но мускулна тежица да тренеш, примерно, штанги, всеки ден да имаш мускулна тежица, по този начин работа не е добре, нещо не правиш. То не може да стане. Мускулна тежица се получава при нетрениращи. Не тренира 3-4 дена, отиде днеска, побутне там, вика, оле майко. Да. А пак сега имаш и има и ни гурута, извиняй, брат. Има ето, казва, всяка тренировка трябваш мускулна тренировка. И моя си имаш и дали. Я биш приемина, който там нещо иска. Имаш и не. Да питаш. Ти мога. Аз сега да мадразиш. Чакай, иска да пита нещо. Блада, малко, ти искаш излие. Нищо не чу. Чакай, малко. Кажи пак. Колко души има при вас, вика? Еми, няколко, няколко. Пет сме. Как пет? Тук показва 600. Къде показва 600? Не бе, 600 има на лайфа. А, за лайфа ли колко има? Или тука колко сме? Да, да, на лайфа викам. А, на лайфа... 670. 670 ли са на лайфа? Да. Да. А тука... Колко години сте тука? Моля? Ви от колко години сте в TikTok, викам? Ние от колко години сме в TikTok? Специално моя канал е от 6 месеца. Аз съм повече... Никой не ми гледа. Еми, никой не те гледа, не си интересен батко, какво да направим. Не си Петро Натор, не си Киро Брейка. А сега. Обаче сега ще станеш известен. Сега ще станеш известен. Него сега кажи кой ти канала е, хората ще гледат. Да. Как не чувам? Кажи кой ти канала е, хората ще гледат. Тук пише той, Сезай. Ами, айде, който иска, нека да, нека да последва това момче. А, така. Последвайте го това момче. Влизат. Айде се, зайчо. На колко си ти? 17. На колко си? Гаджи имаш ли? Има. Ама мъжко, женско? Ечи, как се? Били сме в евроатлантизма? Айде, брат, айде да правим битка. Каква битка, бе? Бягай тия битки, ние говорим сериозни работи, какви битки, бе, батко. Пак ти падаш веднага на тая битка и без стани, виждаш ли, с един последовател си. Нищо, бе, да. Маги, айде, затваряй. Маги, бе, бе. Как мога махна? Не е там, бе. Айде. Отивай битка. Битка искал. Байла на живо, бе, битки. Ти ни обясняваме, че са живите битки. Битка, нали обяснихте, че не цъкаме, бе, батко? Ние сме на живо са бивни. На... Да. Такви сме електронни битки, да, са тия с младиш. Да. Тета и таковат. Другите работи, да, правят, което е жалко. Да. Какво мислите за женската борба? Аз се да отговоря. Аз знам какво ще отговориш, ама аз ще кажа. Не, не може да знаеш какво ще отговоря. Значи, ще кажа така. Откъде да започна, не знам. На времето... ще наспрат. Добре, ще бъда по-така. Значи, на времето, когато започна женската борба и женските штанги, бяха тотално втрещен. Нали, по принцип, защото... А мъжката е художествена гимнастика. Чакай, там няма да ходим. И къща е тук, като мъжката е женската борба. Започвам в началото, нали, за женската борба и с женските щаги, защото имат много общо. Не става дума за силови спортове. Женски бокс. Няма да говорим дали за ММА и така. Там е още по-брутално. Но с времето започна да свиква. И защо започнах да свиква? Защото половината свят се изпере, няма да казвам, да, нали, по-нататък. И нещата станаха така, че мъжете, много мъже станаха жени, много жени станаха мъже. Уважавам женската борба, уважавам женските штанги поради ред причини. Точно за това, че има много мъжки момичета там, които могат да покажат много качества, които много мъже не могат да ги покажат. И уважавам ги, да.
Това е моето мнение. В момента ги уважавам. Моето бях втрещен, сега ги уважавам. Моето е коренно различно, но заради тези спортове, казвам, не спрях да гледам. Ще ви кажа, но аз пък съм, чувствам се обиден, смисъл такъв, че се гледат повече женски борби, отколкото мъжки. Съм, то не съм обиден, ами съм засегнат, че няма вече мъже, които се борят по-добре от жени. Пропагандата те направи, че жените станаха по-ма... Значи, мъжки, Пешо каза мъжки, аз да, казвам да, мъжествени. Да, да. Аз да, мъжки момичета да, харесвам, да, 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 но мъжествени да, ни харесвам. Нали, защото сега штангистка, да, брат, штангистка, то аз не кажа, че е лесно. Ма боксерка, ММА-ка, буркиня с начупените уши, оле майко. Не, единственото, което нали е... Аз не кажа, че... изчезва всичко женствено, нали, в... А жената трябва да бъде жена, да, мъжа трябва да бъде абсолютно, мъж. Абсолютно, трябва да си има мъжки спортове. Да, съгласен съм. И женски спорт. Съгласен съм. Просто жената значи, просто мъжко, трябва да бъде женствен, мъжко, да бъде нежния пол, нали? Мъжки момичета и аз уважавам. Ама? Но мъжествени някак си не мога да ги други братли и трябва да се приспособяваме към изискванията на времето. Казват добре, мъдрите хора. Брат, ти се приспособяваме, аз няма. Приспособяваме се, какво да правим? Аз не мога. Приспособяваме се. Аз не мога. Петронатора с този ген ще е перфектен борец. Съгласен съм, съгласен съм. Мисля, между другото, да се пусна и на борба. Мисля да ходя на малко тренировки по борба и да се пусна на Европейско и световно първенство по борба. За ветерани. Между другото... За ветерани, да. Имах си там за ветерани. На моя брат Пешо Чик Норис, му викат. Да, Чик Норис. И наистина, между другото, аз братичка не го бях виждал. Да, не, аз косата му не е поетисана. Тя не е пръсна, обаче заради нали, лайфа с Киро Брейка, просто викам, няма да си пръсна. Нали, Чик Норис, нали, ще бъде Чик Норис на това видео. Понеже има... Косата му не е поетисана. Да. Има истинска. Много нови в лайфа и питат как сте се запознали. Пак да припомня. Как сме запознали? Ние сме съученици от деца. Аз съм една година по-голям. От него спортно училище сме учили. Приятели сме от деца. Точно така. Това са над 40 години. Да. Над 40 години ние сме приятели, се познаваме с... И не сме се виждали много години, да, и пак сме приятели. Да. Ето е спортното училище, да, и спорта на той учи. Докато ми се обади, как пише, компрежа брат, казвай, кой искаш да правим. И е го, виждайте. От София идва, мина, сядаме, чакаме се. И за други работи. Коя ма ти не са за ти? Тръгваме веднага. Но той ще го разкри по-късно. Там, на по-късен етап. На по-късен етап. Мистерия да, трябва да има. Там ще има атомна бомба. Там ще взривим цялата да, установка. Да. Кой е петронатора, де факто? Към двамата батковци с уважение. Какво мислите за кардиото и за тенденцията, че масово не се прави? Така, нека Киро първо да отговори, после аз ще кажа. Сега, кардио е модерно. По принцип са ка аеробна тренировка. Кардио, примерно, да, като ай седам, пак ще чай, си забравям съм по екрана, разбираш ли? Но, кардиото е най-хубавото нещо, повярвайте ми. Поне там ще ти трябва, примерно, сега колегата пак ще ме извинява. Примерно, ако отидеш и ти се падне някоя много кадърна и иска много да я любиш, да я любиш и ти ще омалиш и се схваниш. А когато си подготвен, ти ще я покажеш за какво става въпрос. Но видиш обаче защо се това получава? Кое? Схващането. При аеробното движение и при не аеробното. Какъв е ефектът на аеробното? Да го знаеш, да го знаят какво означава аеробно. Аеробно е наеробно. Как обогатява кръвта с кислород? Да, не, то е и анаеробното. А по принцип аеробното е движението по тенето, а статичното е анаеробното. Да, точно така, значи вдигането е с тези, да кажем. Не, анаеробна. Да, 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 да. Анаеробна ден. Ема и дети, и аеробното пак могат се сващат каката, може. Но по... Това вече при липса някои неща. Да, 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 да. Сега тук имаме един чемпион по културизъм, той не ще да се показва и често спорим, но... Приятелски спорим. Значи за всички хора, аз ще кажа моето мнение относно кардиото. Всички хора сме различни на това свят, всеки е с различна генетика, всеки е с различен метаболизъм.
Аз лично недолюбвам кардиото поред причини. Аз тренирам вдигане на тежести, на мен ми трябва взривна сила и аз не искам да се измарям и да губя от силата си, защото просто когато почнеш да пактиш, нали, просто не ти стига и захарта в... Това е твоето корема различно. Включва се хормона кортизол, който ми дърпа от мускулите и просто това нещо не ми е гот на мен, затова аз избягвам кардио. Друг обаче, който не вдига големи тежести и не му трябва точно тая анаеробна дейност, която казва Киро, му трябва аеробна, просто Петъра, нека да прави кардио, нали, няма никакъв най-доброто проблем. Най-доброто е, ако мога ги съчетаете нещата. Значи, и да побягвате, да се движите, и да побутвате щанги, но, примерно, щангите, които трябва пешо, ви трябва един като пешо, който да го учи, защото тези неща не са като на уреите. Там трябва да се, това трябва да учиш, защото може да се контузиш. Но, примерно, за здраве, побягвайте, ходете, движете се, потете се. Потенето е здраве, по принцип. Римляните едно време са поздравявали още древния Рим. Потиш ли се добре? Значи, ако се потиш добре, си здрав. Тъй, че за здраве. Сега в професионалния спорт са дълги теми. Нещата трябва да ги правите и двете, за да сте функционални. Защото, примерно, като те подгони някоя те би, не можеш да избяга. Пак ако си смело, пръща се и се биш. Ако не можеш... Дайте някакъв съвет за подрастващите момчета, които вдигат штанги. Ето е човек. Значи, какъв съвет мога да им дам? Мога да им дам съвет, че първо, ако са начинаещи, задължително трябва да се обърнат към специалист. Не да започват сами. Просто задължително, за да няма контузии, за да знаят какво правят, да почнат лека-полека с дървена пръчка, с стояшка, с леко лошче, нали, да научат техниката перфектно. Големите тежести ще дойдат с времето. Но просто задължително към специалист, който разбира. Никога да не се хвърлят насляпо, защото ще се контузат. Който разбира. И просто ще прекратят много бързо състезателната си кариера, ако мислят да стават състезатели или пък въобще спортната си дейност. Първо почнете от доктора Дичева Лекова. Да. Колко е добър. Треньора с две приказки. Намерете треньор кадърен, който да... Не да вас троши, а да ва научи наистина. И особено, нали, да допълня друго, штангите са много, с много специфични движения, нали, изгърнете много техническо движение, много техническо. Милиметър напред, милиметър назад штангата пада, просто няма как да стане. Трябва да стабилизираш. Много плавно, иска гъвкавост, мобилност, динамика, бързина. Това не е толкова просто, нали, като правенето на бицепс, например. Няма такова нещо. Това са много сериозни движения. И наистина има нужда от специалист, който да ви обърне внимание, да ви научи как се правят точно. Не случайно каяме да обърнеш и да тласнеш 100 кг, къща им са нещо страшно. Или пък камъри да изпърлиш 70-80. Представете си само, нали, как някои могат да търкалят само 100 кг. Едно е да ги търкалеш, друго е да ги отлепиш, нали, съвсем леко. Трето е да ги вдигнеш над коленете, да кажем. Четвърто, пето, шесто и десето е вече да ги вдигнеш над главата си. Да, там вече техника. Да. Какво мислите за тренировките на лостове? Уникални. Уникални. Супер. Уникални. Супер, ама много травми. Там трябва да учат. Да. Там много травми има. Не се хвърляйте директно да правите трудни работи. Трябва... За всяко нещо трябва. Ние сега с Пишо сме почнали пак се върна там, че ние сме селектирани и избирани. Аз тренирам примерно от първи клас лека атлетика. И първите 4 години са ми били във вид на игра. Техника учим. После... Пети клас, влизаме в спортно училище, точно. Първите тренировки, първите години, те са подготвителни. Четвърти за пети не бяха изпитите за пети клас да влезе. Да, пети влизах. На 10 години, нали, имахме изпити да факт, после навършили, нали, 11 преди. И да, нещата не са толкова елементарни, не са фърлейте. Трябва някой да ви пазите се от травми. Травмите са сериозна работа. С уважение към Бат Киро, цигарите не му ли печат на тренировките и от колко време е пушач? От 36 години съм пушач. Тъй като гледате, не ми пречат. Помните ли като бягах и прекарах по един час? Тето и знае ги очудваше големите спортисти. Той като тръгне да бяга, не може да се кае името на 100 метра, пък аз се прекарах. Имам стари видеа, вижте ги. Сега вече, но ви казвам, пръднах се угащите деца, века, заради сталата и кръста, но 2-30 км си ги въртя всеки ден. Ам тук кой ми остана, млади хора? По барове ни хора, не са напивам, и ни цигари,
И от време на време. Няма да говорим за тренировки. Да. И тренировките, той то. Да. Тренировките, той то. Вие му мислите. 55, мене и утре да ме привери, аз съм на 850. Толкова с глупости сме преживяли в нашия живот. Много. Той дед ми се е случвало на мене, на пешо в нашия живот за един ден. На младите не можем се случи за един живот. Ма буквално не можем да се случат такива неща, защото те не се случват вече такива неща. Някой ден на други теми ще им разкажа, нали, как 24 часа се емне в денонощието си на полусъединител. Когато разкриш, когато смъртиш маската на Зоро. Да. Когато разкриш, кой е... Кажем, да, кой стои зад Петронатора. Да. Нека да остави тази малка тайна за сега. Ще се очудят ти. Петронатор е къв терминатор е. Да. Аз за това казвам. Те питат защо Петронатор. Защо викам Петронатор е по-високо ниво от Терминатор. По принцип Петронатор винаги е по-силен от Терминатор. И да живее България в крайна сметка. Да. Какво е това? Няма да рубуваме на Терминатор. Да, няма да рубуваме на Спайдърмен. Свети Валентин. Няма да рубуваме на Хелоуин. По-скоро да извисим Петронатор над Терминатор. Да. Това е. Това е, защото е българско. Изберете българското, бих казал в случая. Не го избират нещо. Не, избират. На много хора вече почва да им идва къла в гледите. Особено на хора, които искат да спортуват наистина. Познавате ли силистренски штангисти? Аз не. Не мога да се седя в момента. Силистра има... Силистренски хайдути, познаех, ама това. Някога на времето имах едно републиканско първенство в Силистра, сполна си в един балон, на което бяхме 44 кг. След състезанието, в което направих 4 рекорда, 177,5 двубой, значи в този балон, тогава няма да го забравя това пътуване, как ми припомни силистра. Беше 40 градусова жега, свалях 6 кг, бях станал около 50, свалях на 44. И не можахме, пътувахме много часове от тук до Силистра, защото имаше ремонт на пътя, един прахоляк, невероятна же, гоня чавдар и старите, спомнях се. А как гоня чавдар, то си е ночито вътре сауна. Отидох на вечерта в Силистра, не можахме да намерим... Не можахме да намерим хотел, обиколихме 2-3 хотела, бях изморен вече като куче и свалял 6 кг, на другия ден трябваше да вдигам. Залата беше един балон, в който няма климатици, няма нищо. Ти знаеш, супер отпадно. На 44 изхвърлих 75 кг. 75 кг. Нещо невероятно, нали, на тая възраст. Нали. Тласнах 85 пари опит, 90 ме хвана шока, паднах с штангата, нали, вече загубих, нали, притисна ми сълната артерия. Паднах, отидох на 92,5, нали, обърнах ги, никой не бях изтървал от гърди, това път няма да забравя, го изтървах от гърди. 92,5. Това след цялото това преживяване. И тогава ме взеха в националния отбор. Толкова малък. А пък по-натам ще разкажа как ме контузиха и за какво става въпрос. Какво мислите за лицевата опора като упражнение? Супер. Уникално. Искам да кажа нещо за лицевата опора. Имахме на времето изпити за лицеви опори. 60 лицеви опори бяха за отличен, т.е. 6, нали, за шестица. Пак сега съм сърва. Да. И тъй като по принцип на времето ни строяха като аптекарски шишета, нали, от по-висок към по-нисък. Аз бях най-нисък. Нали? То винаги те строя. От нашата група. И трябваше последен да легна за лицеви опори. Нали, да правя преди да отидем на училище. Нали, на края на тренировката просто трябваше да покрием норматива. 60, както казах, беше за 6. 252 лицеви опори направих наведнъж. И на 252-та ми казаха, стига толкова, трябва, нали, закъснявате за училище. Да, това ми е рекорда, 252 лицеви опори пред Тошко Тодоров, не мога да предам. Те бяха на една серия. Не смея да им прикавам на тези... Дано да не го поканят Survivor с очи. Не, тя... Ти вярваш ли, че когато почнах да тренирам, да уча да тренирам разни учета, и хорих да питам един приятел, викам, абе, ние тези тренировки правихме ли? Аз почнах да си мисля, че съм забравял, защото те не могат да правят 10% от той. Те сме я правили на една тренировка. Викам, ама, лева си му съм скоригал, да видеш нещо. Викам, пич,
Митрофанов, кой е той карак? А, кой? Той Митрофанов тренираше до скоро. Тренира, още тренира. Те ли? Ама ходи ли по състезание? Ходя е там за ветеран. Ай, Свилен Митрофанов, и той от едно време е това. И той ще дава. Да. И нещата, там дето, аз и Нойман дето направих с уми колело, дето не мога да го направя, почти малко не мога да го правят с колелото, като направих 16. И те като ти баба... Имам клип на пътечката, на такава пътечка, нали са... върти, това и аз го държа. Да. Една седмица имах мускулна треска, матка на корема. 16 направих и аз обаче, защото се скарах с Нунки Елемент там, предизвика, и аз викам, ако направя едно, ще направя две. Ако направя пет, ще направя шест, ако направя 10, 11, ако направя 15, 16. И аз дрънкам, викам, а, не направя 16. След 7 км на 40 градуса жега, за облечен потен. Аз трина с шушлец, ти специално на цено бегаш. Слизам и ги направих 16. Обаче очите ми тук не могат, като се таковаше. Не, от напрежението, да, както да, са да, шлага. Бабулет му викам, бах, постана малко. Обаче да се умра на едната и ги направих 16. На 53. Да. Значи, като тренирам и като бях ми каструни, сигурно цял ден ще я правя. Сигурно. Де той като 250, казваш цък. То по едно време се схващаш и почваш да го правиш просто така, разбираш. Аз абе, то си да тренирам. Плюс той лицевите опори има много вида. Пак внимайте там, то не е само... То за искаш и ги правиш. От кои градове произлизат най-добрите спортисти? Е, от цяла България. Няма определен град. От всеки един град, от всяко едно село може да излезе много добър спортист. То, ами тя събираха тук. То имаше от села, от всякъде. Имаше тогава, примерно, 1000 души идват за изпити, за пети клас, за спортни. Даже от София, от София по някой път идваха да, тук. Да, тук, да. Той беше стояне са. Битка ли ще искаше, малък? Чаша съм. Ей. Как става? А какво става? Не знам. Лен, какво прави? Еми, мап. Ама откъде дойдохте, бе? Кое? Откъде дойдохте, викам? Тук нещо натискаме, да каним някакво. Нещо натискаме, нещо ще баним, какво правите, ще го разберем, бе. Значи няма да приемаме тогава, дай. Да, те не участват в разговора. Иди ги помагай. Не знам къде да ги махна. Зайче, една ти си съмахни, че не мога да махнем. Хубаво, иди жама. Петю с Ангел в една категория ще вдигате. Значи няма да вдигаме в една категория, ще вдигаме в различни категории, за да може живот и здраве да вземем две първи места за България. Иначе трябва да се бием двамата. И двамата сме много добри, и двамата сме много силни. Просто единия трябва да отиде една категория нагоре или една надолу, за да вземем две първи места живот и здраве за България. Дай Боже. Не може от трима човека, нали, да вдигаме в една категория да двамата. Ви, да. Точно това е престъпление. Просто... Познавате ли Николай Гимижев? Лека му пръст. Не, тя е Гимижев. Не, някой... Жена му. А, да, на Гимижев. Гимижев беше... Гимижев... Легенда. Гимижев е голяма легенда. Гимижев го помня. Естествено, че го познаваме. Жив е здрав Николай Гимижев. Ядеше по една камара паржоли на... И кюфтия... БСП-сето. Да, на БСП-сето. И яде едно кюфтия и вика... Брат, виж къде влез бил кюфтенц. И чакай, помня Гимижа, слагаше една губа тук, той беше първият, който дигаше лежанки, батко. И слага се една хваща така широко, една така губа и то остава и толкова, батко. Помниш ли? Как бе, как бе, да вземам? 200 кила, бум, бум, бум. Той 270, ма. 310 има къде. Е много здрав, много атлетичен, нали? Много такъв. Е, как бе, той е Балкан шампион, той има 20-20. Гимижа е голям. Гимижа е голям. Да. Колко буташ от лежанка? Кой? Еми двамата си. Е, аз имам 110, ама сега не бутам нищо. Значи аз макс не правя, стига съм 130 седмица, без да гоня макс. Просто не ми трябва макс, защото за обръщане и стласква. Да, бе, и лак, не ми трябва, нали, примерно, да вдигам 200 кила. 110 имам,
Това си не е толкова такива голямо значение за, за штангите и лежанката. Прав се прави просто даже тя от, е, като общо образование, така, общо образователна дейност. Тя не ти трябва. Защо? Не, аз просто обичам всички упражнения. Да бе, да бе, ама... И чат пат, нали, правя. Е, виж какво питат, те знаят тези неща, не лежанка. Да. Аз не правя. Да. Дъмбел съм. Ти имаш помощници. Дъмбел съм. Имаш помощници. Защото мускул расте колко. Може ли да кажете какви храни помагат за растежа? Никак. Разтягането помага ли? Не, няма да включваме. Няма да включваме, защото ти не... Разтягането помага много, разтягането за мен е задължително, задължително, особено след тренировката и между сериите също го препоръчвам, когато правиш да кажем гръб нещо, нали, бицепс. Ама те между сериите, да, задължително, защото по този начин мускул не само че расте, става и по... по-стиглив, по-еластичен, да. Точно така. И се предотвратяват, предотвратяват се скъсвания, контузии и така нататък. Най-вече трябва да загряят. Много хора не загряват. Оня ден им правих едно видео специално за загрявката. Загрявката е половин тренировка. Да, да. Значи говорим, трябва да ги знаете тези неща, защото много хора мислят, че ходенето на пътека е загряване, пък той също прави, докато и до залата. На твоите грани в залата влиза направо 80 грана жертва. Е, точно за това говори. Имаме едно видео, на което им правя, нали, точно говоря за загрявката. Какво ви е мнението за наркотиците? Тук нямаме всичко. Да, най-голямата глупост. Най-глупа е човек е наркомана. Най-голямата буклук го е казал Пабло Ескобар на сина си. И му е казал, ако те видя да смъркаш, ще отсека ръцете. Най-големият наркодилър ми казва на сина си това нещо. Сега никой да кажа. Далече от тях. Далече от колкото са може, по-далече от тези неща. Да. Каквито и да са. Няма... Даже не го споменавате. Няма леки, не е марихуана, да. Не е такова. Просто далече от тях. Да не ми минава през главите. Да. Никога не съм пипал. Иначе ще се съсипят и живота. Еми, то е... С 100% сигурност. Просто много далече от тях. Американската мечта, нека да се остане за Америка. Да, да, да. България. Лошо, че и тук, брат. Тук сме в България, нека да... Лошо, че и тук е много младите. Много там. Че има и други. Хазарт. Спанали някаква 13 годишна продава. Е, че ти продава, да е... Дай да не задълбаваме тази. Имате много обширна. Просто далече от тях и това е. Петю, разкажи как падна на глава, докато правеше коремни преси с глава надолу. Не правех коремни преси и не паднах на глава. Значи исках да правя едно упражнение, при което се закачам така краката на лоста. Нали? Да, отзад съм с тегло. Обаче аз го правя, нали, това упражнение, но бях с штангетите, с обувките и те се изплъзнаха. Да, паднах, нали, паднах на гърба си де-факто, не паднах на глава. Ами всичко е наред. Това, аз съм го казал това. Клипа, това беше преди европейското. Един месец можеше да стане наистина много сериозна контузия, но всичко се размина много добре. Станах, отърках се. И благодарение на силния гръб, нали, че много здрав и мускулест, т.е. Да, мускулите ме предпазиха. Това за пореден път доказа, нали, че ако човек е, нали, здрав и спортува, нали, може да се отърне много по-леко, отколкото ако не спортува. Защото ако е само скелет, ще бъде раздробено това падане. Ето, ако ми той няма да дигне, който се дигна. Ти как се дигнеш? Как се дигнеш за стайна в краката? Да. Пеше, е извънземна, само Петронатор мога го прави. Само Петронатор! Да. Митю Удия беше ли бияч? Не, нямаш по-голям от него. Ненормален и тотален, Бога го прости. Те зато и го играмнаха, защото беше ненормален. Ако не беше такова. Бяш не мога го спра. Ти на дискотека, викаме, и този път няма се биш. Какво обещават? Няма. И идват, примерно, двама-трима, знаеш как, пазят някой пиян муханата. И аз като ги видя и почваме да се пазарим. Викаме, буклук, не дей ги такова. Той вика, Кирца няма, ще няма. И докъде стане бум и тримата долу и тръгваме ми да бягаме, защото че дой полицията. Викаме буклук, там ме споръча питие. Разговора по тега. Да, чакай.
беше от хората, които малко умеха да карат четириколка, ненормален като караш. Е, ба, това четириколки, ба... Мотори. Мотори, това е моторасот, кака като падна сън човек. Аз сега беше поубивен, а четириколката... Четириколката са брех, да... Да, е, нормален, той е борено на, на върховръх. Холи ми път, бе, как ти де? Убиха го като бракуван кон. И беше много добре с парите тогава. И както... Два месеца преди и седем беше на CrossFit Hall. Там ми се прикаян, викам, ей, шпич, спри за едно. Кирца, спирам. И... Спирам. Аз се имам много с баща му, с майка му, чувам се от време на време, с брат му, с баня Антон. Какво мислите за Карлос Насар? Карлос Насар е един много голям български талант. Пожелавам му златен медал на Олимпиадата в Париж. Просто това е златно момче. Съжалявам за неговия тренер Илиан Илиев, лека му пръст, който го създаде. Нали? Просто това момче е златно. Това момче е златно. Пожелавам му успешна подготовка, никакви контузии и златен медал на Олимпиадата в Париж. Карлос Насар е много голям. Много голям. Какво ви е мнението за маратонците? За маратонците. Най-добри приятели на атлетици. Най-добри приятели на атлетици. Има един лав, барабанистите били най-били добри приятели на музикантите, а пък дългобегачите са най-добри приятели на атлетици. Не бе, много и трудно, бягат уникални са. Но аз на дългите бягания там няма много техника, иначе те са... Те са спортното ходени и маратонците са чешити. Тръгва е Гюро Михайлов, докато там спринта, скоковите, многобоя, хвърленията, там е вече много техника, много, много неща искат. Но и маратонците, естествено, кога бяха ще 42 км по 3 минути на километър, е като кола. Сериозно. Да, много малко хора могат избягат 1 км за 3 минути, те бяха 42. Тъй, Петронатора харесва ли Тодор Живков? А, сега. Къде отидохме на Тодор Живков? Той за тебе. Тодор Живков? Да, харесвам го. Що да не го харесвам? Поне при него беше монопол. Да. Нали? Мога ли да кажа нещо? Имахме български държавен стандарт, кисело мляко, истинско българско. Да, разваляш се за 3 дена. Точно така, разваляш се. Здравеопазване. Здравеопазване. Здравеопазване безплатно. Ни, при Байтодор трябва да изброяваме кой сме нямали, освен банани. Да. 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 Един прост човек, скромен от народа, нали, който не е откраднал нищо, защото разполагаше с всичко. Нищо е, той аз прекарам с... Нали, просто не е крал от държавата. Това е. Всичко... То И който беше, нали, сменен просто и така, като една кукла на която се... Е, от руснаците. Да. Човек от народа. Хайде. Да. Какво той ви... те имаше от народа, да. С народа, да. За народа. Да. Какво ви е мнението за Кобрат Полев? Пишу да кажа, аз там се въздържа. Аз не мога да кажа нищо за Кобрат Пулев. Не го познавам лично Кобрат Пулев. Естествено, че всеки българин знае кой е Кобрат Пулев. Не мога да изкажа мнение никакво. Мога да изкажа мнение като българин да е жив и здрав. И от мен и той, и Тервел Пулев, да, просто да са живи, да. И здрави. Все пак, каквото и да е, който каквото да говори, не е лесно да застанеш на ринга. Не. Защото отстрани е много лесно, нали, да се говори, обаче не, брат му е, брат му е трети на Олимпиада. Точно така. Така че, каквото и да е, България е говорила за тях и ще говори. Тоест, те така или иначе са вече в историята на, света говори, на бокса. Точно да. Така. Храни за растеж на височина имах предвид. Няма такива храни. Слага сър, амонева... Висене на лостове, първата храна. Скокове, нали, на височина, втората храна. Нали, колкото е възможно, ако по някакъв начин, нали, природен позволява, нали, това нещо. Ба не е ли от баща ти излязло? По принцип ген. Да, ако мислиш, че растеш, виси. Ама не се притеснявайте от ръста. Какво хапче да изпие до хора? Да. Хора, няма такова. Който го избиш, стане милиардер. Искам да кажа на тези, които се притесняват от ниския си ръст. Аз съм нисък. Да, Пешо и е Петронатор. И съм с такова самочувствие. Не, да. Но искам да ви кажа, че на този ръст, нали, който съм, 1,69 по лична карта, може и да съм свалил малко, защото с годините.
Обаче двуметрови хора са бягали с 200 от мен. Значи с... Е, че казвам, ще изнедеш кой си. Не, няма да издам. Казвам ви го. Ще изнедеш кой си, брат. Има много свидетели по 2 метра хора и по, да не казвам колко килограма, са бягали с 200 от мен. Така че никой да не се притеснява от... Да. Трябва да се скисваш, да. Какво означава? Даже ниски е много опасен. Но ти, както мислиш, ще лунката подприл долу, айде, брат. Изключително опасно същество. Да. Особено ако е здрав. Много опасен човек. Няма такова нещо, а кой ти му се виси, да виси. Петронатора, какво мисли за стероидите? Категорично против тях. Категорично против стероидите. Защото не можеш да вземеш нещо, което ще ти даде някаква сила, нали, за известно време и после ще го изпикаеш в туалетната. И не само това, отразява се и на здравословното състояние, дали ще бъде след един ден, дали ще бъде след една година или 10, но задължително се отразява на здравословното състояние, защото това е нещо, което вкарваш отвънка. Организма свиква с него, психическото ти състояние свиква с него и просто после го търсиш и ставаш болен, нали, ако не вземе, защото почваш да падаш. Ти добиваш, нали, една сила, защото има не един в теб, а не трима, а сигурно десетима. Чувстваш се безсмъртен, можеш да минеш през стените, нали, и мислиш, че може и да се побъркаш, може и да умреш. Нали. Историята го е доказала, че много културисти между 30 и 50 години са си заминали именно от стероиди, нали, и ред други неща. Нали. Блъска, сърцето блъска, нали, много силно и така нататък. Далеч от тера. Да не влизаме в подробности, категорично не. Ако не сте професионален създател, де там вече ви кажа. Там е друга история. Значи аз говоря за човек, който спортува, нали, нормално и иска дълголетие в спорта. Ако искате дълголетие в спорта, не употребявайте анаболни стероиди. Здравейте на двамата. С две думи, как бихте коментирали разликата в спорта преди и след социализма? Цено Еверест и Гага Байер да сравняваме. Нали, ни се надяваме с Пешо, прикаяваме сега, дай Боже, ама всяка втора дума ни дай Боже. Пък много трябва, други времена бяха. Тогава нещата бяха, да. Държавата гледаше за спорт. Държавата, значи спорт, спорт без държава няма как да стане. Да. Който ви го каже, че може да стане, говоря за успехи в професионалните спортове, олимпийските спортове, няма как да стане това нещо, което си мисли, че може да стане. Да, ще има тук там някой шампион, ще има нещо, но той трябва да има масов спорт, трябва да има детски спортни школи, трябва да има селекция. Тя е много, тя не е тъй, баща му искал или майка му. Нещата са много коренно различни, което и жалко. И всички бяхме надъхани момчета, тренирахме истински. Да. Идеалите не бяха други. Примерно... Но държавата беше зад нас, Киро, искам да допълня само, че примерно ти си спомняш, като влязохме в спортото, дадоха ни екип, французи. Храна... Два пъти на година? Не по три пъти на ден, по пет пъти на ден. В смисъл такъв, че отиваме да закусваме в 7 часа. Нали, примерно почвам първите часове 7-10, и по някое време, нали, между първата тренировка, да кажем, да. Дето отиваме, тая Леля Тималика, нали, беше... Ема, те ни даваха шоколадия, но помниш. Отделно даваха ни шоколад, вафличка, нещо, нали, между храненията. Отделно, ако някой беше гладен, никой нямаше да го остави в стола, щяха да си път веднага. Тоест храна имаше много, много, много. Бази, то... сега бази ги продават да строят нещо друго, разграбват ги да ги правят. Имаше тя храната готвена, не ти кетеринг. Да. Манджа, истинска манджа. Плющиш, хляб, режеха, като се ночи прасета хранят. И имаше столовата, майстора имаха 40-50 прасета, гледаш от остатъците, от дед трябва да едем ние. Тъй, че нещата бяха... Ние бяхме много народ, много народ. И ние бяхме успокоени, никой не мислеше за пари. Ще намериш ли пари за състезание? Ще намериш ли пари за шпайкови? Ще намериш ли да пари кажа, за штангети? Всеки добър спортист взимаше и стипендия, да кажем, или 60 лева да речем, ама 60 лева при заплата средна 110-120 лева тогава на него време. Освен, че си нахранен, освен, че имаш екип, нали, с който спортуваш, освен всички други... Нали, беше, нямахме и други идеали, брат. А, смятай за какво става въпрос. Нямахме други идеали, нямахме други кумири, други... Да. Ние, примерно, искахме да бъдем Валио Атанасов, примерно, най-добрият спринтьор. Друго да кажа, и всеки добър спортист излизаше на индивидуално обучение. Аз, примерно, бях на индивидуално обучение, защото като добър спортист аз трябва да тренирам.
Другите учат, нали, учат се с класа, който е на индивидуално обучение. Нали. Аз отивам да кажем, предават ми 4-5 урока и отивам в залата. Нали, така беше. Да бе, то беше... Е, така беше. Тоест, държавата беше планирала всичко там да става само и само... Значи, да сега успеха, ще кажа, да днеска да... правих едно видео, което... То ще се образя сега, какво ще кажа. Но децата до 6-7 годишна възраст имитират. След 7 годишна възраст подражават. Сегашните млади хора подражават на тия... Малко са като пишу в TikTok, где правят нещо умно. Има и други неща в интернет пространството. Ние имахме по-рано пилоти, космонавти, олимпийски шампиони, световни шампиони, всякакви шампиони. Не искахме да бъдем като тях. И зато трябваме много. Имахме едни списания Старт на времето, да. което беше спортното списание. Аз не съм вярвал, че тези хора ще ги видя на живо или ще ги познавам. Да. Аз имах страница от Старт с Антон Куджабашев. Сега сме приятели. Имах страница с Асен Златев, имах страница с Янко Русев. Нали, това са легенди в спорта на вдигане на тенис. А сега подражават на... Да. Знаеш на кои. И да, и нещата трудно могат да се случат. Според мен почти невъзможно, но аз като Печо се надявам. Печо е малко по-оптимист от мен, но аз... Ако не се надяваме, няма да ги правим тези неща. Няма да се надяваме, нали? Най-вече... Еми, да ми правим сега. Ти приказваш, да показваш, аз показвам. Мисля за младото поколение. Мен идеята ми е точно това, да ги мотивирам непрекъснато, да спортуват, да се знават. Ма ти знаеш някой път какво се случва? Нали, нещо в, знаеш какво се случва? Че те се комплексират пък от нас, че ние дърти мога да правим, пък те не могат. Той... Не, точно това. Аз искам да покажа, че дори на тези години можем, което означава, че това трябва да им даде стимул да не спират да тренират, да бъдат здрави, да гонят високи постижения, да имат високи цели и никога да не се отказват да преследват мечтите си. Точно това е моята цел и ще продължавам да го правя докато мърдам. Това е. Какво ви е мнението за Ивайло Маринов? Варненското турче. Ивайло Маринов буксьора. Точно за това ще го попитам аз за буксьора. Е, той няма, той друг Ивайло Маринов къде. Да голяма работа. Той не е турчия, той е циган. Беше. Ето как беше? Искам да кажа, сега му вика Тром. Малко съм бреме. Искай да кажа, сега му вика Тром, бе. Роми му вика сега. Значи каквото иде... И не е... Ми голям спортист. Абе, що се уникален. Какво можем да кажем? Освен да... Голям. Това е. Просто голям. Достатъчно. Голям. Поне пише турчия, пак не беше. Не, а те там в бокса пък... Всеки, който е прославил България по някакъв начин... А ти го знаеш, значи, олимпийски шампион, какво можеш да кажеш за него? За или против бърдите? Аз съм против. Пешо, Киро е против, обаче аз щях да я махна сега. Обаче специално за това видео, нали? Защото... Нали, казах, че Чик Норис. Чик Норис. И да, и не. Който както иска така да... Чай сега, то твоето не е брада, е. Те с големите брани, хубави. Те ги спуснали до тук, целите. Значи, и пак, въпреки всичко, аз съм окей. Който както иска така да се носи. Аз пък който не съм. Който както му ходи. На мен. Не бе, ако на него му дава така вътрешен мир и успокоение, нали, брадата, окей, нека. Ама много са еднакви, брат, тъй като са силикона и жуките. Да са живи и здрави, Киро. Само казвам да са здрави. И дай Боже, бе, дай Боже. С правилно мислене, нали, разумно мислене. Точно така. Все за време, че съм напишал. Брадата не е проблем. Нека да има... Все за време, че трябва да се държи нормално. Нека да има едно по-високо създание. И сме в ТикТок. Да, и сме в ТикТок и трябва да... Все за време. Моля се. Беше е поправим, брат. Аз си трябва да се пързалям. Си трябва да се пързалям. Да. Кво да правя? Его. Виж ти, повече от час не паля заради моя приятел. Да, ма не го усетих ти един час да се същи. Един час ти го усетих. Да, бе, да. Повече да е повече. Да. Колко е вече? Какво мислите за чеченеца? Аз ще кажа моето мнение за чеченеца. Чеченеца е едно добро момче, да, което е употребено. Един наистина скромен човек, който за мен е употребен по някакъв начин. Ма и той на него му харесва вече. Ами то влизаш в някаква роля и се греш. Да, бе, вече става известен, ама е добро. И нека да е жив и здрав.
Нека да е жив и здрав. Не, аз го... То добряк такъв един, разбираш, то му лечи, че... Симпатяга е, да. Симпатяга е, просто нека да е жив и здрав. Че е готвен такъв. Не. Какво мислите за Васил Илиев? Ами на времето приличах и на Васил Илиев. А един от това. Няма да забравя. Добре, да ще кажа един, случай. Имаше едно време един такъв шоумен артист, Милдрак Иванов се казваше, поразяваща уста, не ръка, му викаха поразяваща уста. Няма да забравя Васко, лека му пръст, нали, бяха го убили вече. И аз влизам в Нерон, нали, неговата дискотека, нали, където беше. И той си изтърва всичко, цигари, мигари, след той помисля, че е Васил влизал. Аз бях с още по-дълги коса тогава. Просто бях едно към едно. И той е си на премия, причем, това е друга тема, нали. Просто така ме е направила съдбата. Веднъж ще спомена и брат му. Жоро Илиев, за всяко пък в най-клуб, нали, ама ето и са други истории, че ги разказвам на друг етаж. Е, пишо. Нали, айде, няма да разказвам. Няма да разказвам и тази история. Васил Илиев беше машкар. Това е моето мнение. Васил Илиев беше машкар. Много голям, затова и го убиха. Няма да кажа повече, просто беше едно мъжко момче. Абе, спортист ли е бил, лошо ли мога кажа? Затова и беше убит. Какво мислите за Васил Бошков? Голям мозък. Чок тарикат. Добре, ще кажа и за Васил Бошков една дума. Умен тарикат. Само една дума. не нареди как го един. Уже не карай го нареди. Пари? Кажи, пиши. Добре, засичали сме се просто. Няма да кажа повече. Айде, няма да говорим. Друг път ще говорим и на... Тарикат, ама... Крайна сметка... Умен мъж българ. Умен, да. Умен. Умен, в случая, ще кажа и моето мнение. Айде за Васил Бошков да кажа и моето мнение. Сега, няма да си вадим кирливите ризи, аз също имам кирливи ризи, няма да си вадим кирливите ризи. Обаче в неговия случай, нали, беше нареден. Е, беше. Значи специално в неговия случай беше нареден и не съм съгласен, нали, на някой да се отнема каквото и да е било при положение, че той го е измислил и си е плащал през цялото време. Име, че нашите към магазина хазар. Така, обаче, значи той беше нареден. Просто беше нареден. Това е. Без значение кой какво е правил, нали, просто беше нареден, както много хора, нали, бяха наредени. И на много хора бяха иззети бизнесите по нечестен начин. Защото са работещи. Точно така. Защото са работещи и защото те са ги създали и защото са отказали да плащат някъде. Айде, влязохме в друга тема, приключихме. Да. А вече по-що се преповтарят. Да. Еми, пише да кажем на твоите хора, мисля, че час и нещо им отделим. Да, аз мисля, че да. Мисля, че така е. Добре, щом нямат въпроси. Ако някой иска някакви въпроси да задава, да задава. Ако не да сме живи и здрави, ще се виждаме пак, нали, както се казва, до нови срещи. Живи и здрави и от мен, мисля, че да носа спешно да сме полезни, да ви мотивираме, той ви най-вече, аз, каквото мога тук, но аз съм се отказал от мотивации. Най-важно, да бъдем единни и Бог да пази България. Да, да. Така, да живее България, точно, да живее България, Бог да пази България, това е естествено. И може ние да се пазим, но сме живи и здрави, това е. Пеше? Ами това е, да. Това е. Приключваме. Чао. Живи и здрави и до нови срещи. Чао.